Още едно шоу за нашата публика. Добре. Ало! Чуваме ли се? Добре дошли в моя вълшебен, фантастичен цирк. Под купола на цирка ще намерите изумителните игри на Вики и Ники. Искате да знаете кои са Вики и Ники, нали? Вики и Ники са двете пчелички от учебните помагала на издателска къща Anubis и издателство Булвест 2000 за трета и четвърта група в детската градина. А това е техният електронен образователен портал. Вики и Ники. Той предлага богато мултимедийно съдържание, което е безопасно и достъпно за деца. Елате с мен в интерактивния свят на Вики и Ники! Вижте, Вики и Ники предлага образователни игри и интерактивни задачи. Песни, образователни филмчета, работни листове. Не е ли чудесно? Забавно, нали? Разнообразно мултимедийно съдържание. Да, има и още. Накратко, Вики и Ники е място за забавление и за учене. Добре, това е краят на нашето шоу. Сега отивам да си дребна, а вие можете да разгледате сами. И не забравяйте, мястото, където ученето става забавление, е www.vikiniki.bg.